Те сигурно там ще ви дадат банкета. А, банкет. Аз едва ли ще остана до вечера. Защо? Вечер е най-интересно тук. Какви булки има само. Ще съжалявате. Значи, финансов инспектор. А, добре ще вие. Пътни, дневни. Пай добре ви посрещат. Ревизия, шубето е голямо. Какво толкова? Уморително и отговорна е нашата работа. Абе, и развлекателно. Айде си. Да. А, моля. Меси. Добре сте случили с командировката. Сега е пълно с курортисти. И курортистки за баните. От кога не сте идвали в нашия град? Хубаво е станало. А, това е новият хотел на Балкан Турист. А там горе е Хисарлъка. Ако не сте ходили, заслужава да си скачите.